столични мутри в Монтана. Обичам големи кучета. Аз обичам големи кучета. Днеска овчарка, каракачанка, без значение. Вълкодав, каквото се сетиш. 10 клека ги правя на всеки въпрос, който не ти отговоря. Ха, много забавно време е за клекове. Гари! Повече не ме отговарям. Също повече ще отговарям. Искам да се бия с човека от градска мобилност. Ми се иска да ходи да го намачкам. Не мога да ви обясня. Тук на това игрище аз станах футболист. Игрище? Да. Слушайте сега, който бие на тия дуспи, аз ще му дам 100 лева. Който иска да играе с Перси. На дуспите. Аз искам. Та беше не спасява, нямаше как. Той избива комплекси. Кой иска да играе баскетбол? Look at this dude. Wait till you see the. No. Здравейте си, пътяги! Както видяхте, спазих си обещанието и днес пътувам към Монтана, тъй като най-харесеният коментар в по-предното видео беше да направим влог с Перси в Монтана. Перси е от Монтана и той вече е в Монтана. И така сега ние пътуваме с моят приятел Виктор Юри. Обърни си камерата, айде! Бръснико! На целия град се направил деца! Минаваме през Петрохан, караме към Монтана. В това видео очаква малко по-скандални въпроси. Ако не искам да отговоря на тях, ще има наказания. И така, да започваме. 10 клека ги правя на всеки въпрос, който не ти отговоря. Айде да видим. Стискам си ръцете и с зрителите. Let's go! Ударно ли да започне? Дай да започнем по-лекичко, ако искаш. Да се намокреме малко. Айде да се намокриме малко, да ни олекне на тялото. Бръснеш ли си газа? Дай да започнем по-леко. Да. Според мен човек, който си оправя градината, е този човек, който очаква гости. Така че не. Друго нещо интересува ли, бе? Разгазирал ли си колата днес? Аз не пия кола, по принцип. Много рядко пия кола. Дали пия разгазирана, случило се. Да. Какво означава разгазирал ли си колата? Боже мой ли бе, брат, чакай бе. Не съм, значи моят треньор Круче, скоби Гандалф, каза без малавашки. Как по-леко? Как? Така че да, и съжаление съм се виждал и не съм се и само заженвал. Може ли да ме почускаш малко по-леко? Да срещаш опасността всеки ден. Да рискуваш собствения си живот, за да спасиш този на други. Да бъдеш винаги на пост. Ако можеш да се биеш с която и да е известна личност, българска или световна, кога би избрал? Да се бия? Да. Да ме бие ли? Да ме бие ли? Така ли, смърдьо? Ето ти касовата бележка, смърдьо. Искам да се бия с човека от градска мобилност. Според мен, той е файнал бос. Според мен ще е доста равностойна, защото, нали са, ако може да е сам и без пост-терминал в ръцете. Искам да е честен бой. И без глава, без хед мувменти, така как му даде една главичка на този човек. Да, с него. Той е много известен личност в момента, нашумява в България. Така че бих подключил него. И Еминем. I'm like, what do you say fuck me for? Защото ми от малък много си кефех на Еминем. Овце. Виж колко овце е, брат. Майко, ненормални. Виж оня мрасува. Мраснико. Виде ли? Овена как трябва да го такова на овчицата. За нема нищо, взе така. И трябва да върши работа. Але, мамо, старая! Бе! Как се научи да караш кола? Научих се да карам кола момента, в който се записах на учебни курсове, защото преди това нямах интерес към колите. Аз и след като взех книжка нямах интерес от колите, просто ми беше да се кача и да ме кара от точка А до точка Б. Първата ми кола беше Opel Corsa 94-та година, 1.4, 75 коня на газ. Обаче ако ме питате сега кога е рождения ден на племеничката ми, не мога да ти отговоря никога. Кое ти е любимото животно? Кучето ми е любимото животно, защото Жорко. Не, то не е само Жорко. Аз като видя куче, не мога да видя куче, което да ме дразни или да не ми хареса как изглеждат. Всичките кучета, като ги видя и тук вътре има една топка
щастие, допамин, която дена не мога да ви го обясня. Една топка така, където е така, ми се иска да ходи да го намачкам. Не мога да ви обясня. Без значение колко големо кучето, малко големо, пекинес, немска овчарка, каракачанка, без значение, вълкодав, какво се сетиш? Така отвътре ми да ходя да го почешка и да кажа, къде е момчето, къде е момчето? А коя е любимата порода кучета? Любима порода кучета може би немска овчарка и питбул. Най-красиви сами, също така и каракачанките. Обичам големи кучета по принцип. Смисъл, малките кучета не са лоши кучета, но аз обичам големи кучета. Така да ви го обясня. Сладки сме такива. Имаш ли проблем с котките? Не, аз много обичам и котки по принцип. И мачоците много ги обичам. Аз до преди година мислех, че имам алергия към котки, защото когато бях малък имахме котка. Намерих я пред блок и си я взех. Как се казваш? Котка. В смисъл нямаше им. Котката. И на следващия ден, то беше и Велик ден точно тогава, и аз бях изял много яйца и котката и си я бях прибрал и на следващия ден като станах имах някакви петна по цялото тяло, там отидах директно на лекар, казаха, че е алергична реакция и подарихме котката на една съседка. Мачи праман тебе, маймун шеберек. И от тогава живеех с мисълта, че имам алергия към котки. Обаче какво се случва миналата година? Решавам, че ще отида на изследвания. И отидах на изследвания и си пуснах изследвания за 700 и колко алергени. И се оказа, че няма алергия към абсолютно нищо и че съм си напълно здрав. Така че да, казвиши сте. Ако трябва да спиш с две жени на обща възраст от 32 години и имаш право да избереш на колко години ще са жените. Повече не мога отговарям! Също повече ще отговарям! Правили ли сте Чевермес Янков? Само, че преди да ми гледате сира отново и да започна да правя клековете, искам да направим един сериозен апел към всички хора. Моля ви, бъдете малко по-отговори към природата, защото вижте за какво става въпрос. Не може такава красота природна и ние по този начин да се подиграваме с нея и да си хвърляме бокуците по земята. Моля ви се, бъдете малко по-социално отговорни. Дръжте си ги в колата, дръжте си ги в ръчичката, няма да ви се струши нито ръката, нито колата. Ако вземете и не ги хвърлите на земята, има кочета навсякъде в Петрохан, в Монтана, във всеки един град и на пътя има кошчета, така че пазете ги, никой няма да ви набие, затова ще си хвърли бокука в неговото кошче. Започвам с тия съм се обяснял. Кое е най-гнусното нещо, на което си пробвал вкуса някога? Забравих го името. Ще отговарям често и отговоря на всичко, защото повече клекове не ми се правят. Ама че гледайте, какво работа са да направи от тия клекове, а? Жалко, че не работи и за пътето. Кое би направил? Първите 90% или последните 10% от свирката? Първите 90% или последните 10% от свирката? Чакай малко, братка! Какъв смисъл? Нито едното от двете. Избирам да си тръгна. Щом няма право да си тръгна тази ситуация, ще клякам. Да не мислиш, че ще клекам облечал, брат! Най-хубавата свирка в живота ти. Често казано, не мога да сета за някоя конкретна, която да ми направи впечатление супер много и да кажа, пате, а право ми чупиха главата с тази тръба. Всяко едно момиче, с което са имали малко по-дълги отношения, са ми били много хубави всякакви актове на любов, изразяване на любов. Коя е любимата планина в България? Любимата ми планина е Витоша, защото е единствената, която съм посещавал. Стара планина ми е мечта и цел като цяло да я посетя. Смятам, че изпуснах периода обаче това лято. Може би е света, може и да пробвам да отида, преди да е станал голям сняг и голям студ. Обаче пък ако е голям сняг и голям студ, ще е голямо предизвикателство, така че може точно тогава да го направя. Stay tuned! може и да направя такова видео. Много ме ще бе да отида, камо ли зимата, затова най-вероятно ще отида зимата. Караш ли ски? Аз не мога да карам ски, но бих изявил желание да се науча да карам ски. Пущам се! Ако умрем, съвещавам ти ватенката. Така че мога да го съчетаваме и това.
да направим още и такова видео. Защото аз съм сигурен, че вие малки нещастници ще се пръснете от смех. А аз ще се пръсна да дам пари по лекари. Айде да слезе, бе, сега, мокаме малко. Много топоречка, хайде сарая, аз пиши сте. Айде да се намокриме малко да ни олекне на тялото. Чай да си намокри и главата и без това. От тия клейкове, брат, целият съм пота вече си потяги. Много жека, направо умрехме. Сега, шегата настрани. Плюйте, бе, колкото искате, водата има различни вкусове. Плюйте, бе, колкото искате, няма проблем. Казах го, ето ви, ето казвам. И другия път това се знае обаято. Аз ще пратя. Фу! Също така искам да оправя апел и да се по-усмихнат. Да не ви... О, боже. Значи искам да изподеля, че отзад вали яко дъжд. И се надявам в Монтана да не вали, за да мога да направим едно хубаво видео. И така. Айде да се намокриме малко. Често казвам, Перси каза, че е измислил всичко, но като го познавам, аз знам, че нищо не е измислил. Перси е много добър в импровизирането, в импровизацията и знам, че ще направим много яко видео. Не знам как и не знам защо, но ви казвам на 100%, че ще стане много яко видео. Чакаме 500 коментара на другото видео, на предното, за да покажа кака вивка на среща. Така че който не е коментирал, да отиде да коментира предното и така. Ако забиете с Янков, според тебе, кой ще победи? Ние не сме в една категория с човека, той е 15 кг надолу. Да ни играли сме хиляди пъти спаринги по принцип. Но тогава бяхме горе до еднакви килограми. С ограничението. С ограничението карам, аз просто трябваше да го изпаря този човече, си му изкара равновесието. Извън равновесие ме изкара. О, Добрич! Треперим! От Добрич, да. Како ме ви война от Добрич за nema нищо. Най-скъпата глоба за шофиране ли? Да. 1600. Милионер! На магистралата. Става на магистралата. Не снимаха с малко повече, но трябваше да мина. Като цяло, истината е 1600 лева беше. Пиша, защото бяха сложили камерата на един мост. Обаче моста снимаше посока магистралата, не моста. И имаше едно Порше зад мене, а от дясно на мен имаше един камион или автобус, какво беше, не знам. И Поршето ще ми влезе в багажника. И аз, за да му дам да ме изпревари, трябваше да дам газ. И просто като дадох газ, тя колата си върви. В смисъл 4.4 моторе. Но за нея ще ви разказвам в друго видео. И подадох газта, Поршето остана малко по-назад, остана много по-назад и така. И в един момент, когато бях на топ скорост, видях, че има камера отгоре, ама то вече беше късно. Бехме снимали, отече влак. 1600 лева. Платих си, какво да правя, като поп. Не, между другото, аз съм за да има такива глоби солени, защото след тази глоба въобще не съм си позволявал да правя такива работи. Като ми бръкнаха в джоба, просто спрях да ги правя тия глупости и карам много по-бавно. И да има и да няма, трябва ми на една работа. Да си кара зад мене, ще изпревари ме тира и тогава ще дава газ колко си иска. Така че аз съм бил в нарушение, аз съм си виновен и си научих грешката. Но пак магистрала е, мога да се оправдая в градски условия, не правя такива глупости. 1, 2, 3. Екопро. Здравейте, приятели! Вече сме в Монтана, така че сега е момента на зона на Перси. Раса на урави окраса. Пуско къде си! Сега ще видите как ще така ще кажа. Пуско къде си! Да, Путко. Къде си, бе? По Монтана? Къде? По едно заведение, ти го пратим ли? Да, кажи къде го напиша на Уейза. Е тук. Е тук е нашето място. Тук паркинг си има. На паркинг. Аз съм в Монтана, бе, мой брат. Здравейте, скъпи приятели, намерихме един паркинг в Монтана и сега ще спра на него, защото тук е мястото, където се паркира на паркинга. Окей ли беше? Добре. 12 seconds later. Шеф, вика спри пред заведението! А монтажиста вика, брат, дай да спреме на паркинга, да са малко по-културни. Не монтажиста, оператора и монтажиста, извинявам се, той е две длъжности в едно човека. И затова, за да е малко по... за да добиете представа за длъжностната му характеристика, ще кажа едитора. Той каза, брат, в Монтана сме, дай да паркираме културно. Паркирам аз културно, идват момчетата в ресторанта и казват: ела паркири пред заведението, бе, брат, ние за какво те чекаме? О, може. Сега не знам откъде се види, сигурно тук.
Здрасти, здрасти. Тук е Андрей с вас, приятно имаме. Там имаме при тия си пътяги, трябва да отиваме. Там ли? Няма как. Няма ли как? Това са ни VIP гости. Аха. Не можем да ви допуснем, но елате да ви кажа, само може да ги видите. Добре, отдалече да ги видя, отблизо ще ги видя само. Това е не преминават си. Аха. Господа, това момче нещо иска от вас. Кой беше? Ще го е остатъцо. Кто беше на другото, кой ще звали? А линията? Момчето да го спусна ли или също? Я го провери първо, за това оръжие. Има нещо тук. И оператора. Аре сега без резки движения, да си нямаме проблем. Аре. Кога стана цигани, кога му почере газо? Изкарал тук макбука, седи и ми трейдва по цял ден. Трейдва! Турил си един часовник на MacBook тук и ми се прави на хас ведак е кара. А ти часовник имаш ли? Забрави кога хас мише сте правих, а? Да, верно. Най-любимата и мишесте. И тя вика за мишесте, чака. И пиши ме фасове, дева, майка му, дева. Вие вече работите с КПД. Това е организация. Това е партия. Това е престъпна група. Вече говорите с джентълмени и с бизнесмени, не с някакви шункари. Ясно. На здраве, момчета. Чакайте. За партия. За партията. За доброто на партията. За доброто на партията. Така е. Да живее КПД. Wait a minute. Who are you? Чухте ли нещо? Като че ли някакъв метеорит се разби в задния ни двор. Пиян ли е този? Глупости, пълни, изпили сме 2 бутилки вина и половинка водка. Какво ли е? Вижте какъв е комплексар, покажа, че е белога, няма да пие в листа. Ей, питахме дали има основа за 40 лева, ама нямаш. Какво става, Максимо, Влени? Какво си правиш, пръстнико? Добре, тук дойдох, аз съм мутан. И този човек си пътя и ми намери квартирата. Този човек ми намери. Аз съм квартира, аз съм човек. Да. А баща ти къде е? Защо? Аз баща му стана голяма партия, значи тук връщам се от Корфу. Връщам се от Корфу, 8 саваля. Умрел съм от стуто. Корфу обект на 30 градуса, кацам от София на 14. И отивам на нон-стопа целия зъздем. И един човечец. Къде ходиш, бе, бандит? Вика, какво става, бе, мой брат, как си, трето, пето? Аз съм на Перси баща му. Many hours later. Кумбаки! Сигнали. Давай. Кумбаки, здрасти! Бе, той няма да говори, той говори на скрипче. Кумбаки, здрасти! Защо не ме и чека? Да те видя, ще поздравиме с тебе. Да се чукнеме с вода. Трябваше да го изчекаш. Викам, къде е то? Не да го знам къде е, вика, дойдох тук малко да вие унучето, викам, да, и Перси. Перси, какво ще го гледам Перси? 30 години го гледам Перси, вика. Защото си е прав да е, очудваме, що се вика. Сега, тук налево. Тук сме налево, бе. Значи, гледай сега. Това момче ни познава, Добре, ще карам бавно, извинявай. Леко карай тук. Това улица, съм се водил с колета като маничък. Добре, така ще карам, къде си карал като колело. Чакай да дигна и този джамп. Тук бе, като маничък карах колелета. Така. Да, тук живеем аз, от този блок. Така. Това искам да ти кажа. Благодаря. Добър блок. Ако има някой за атентат. Него грамета не ме нападне, баща ми е казал, че ще издържи 9 по Рихтер. Това е байрашен моторен верх, който ако го запалим, то буклук бензинов в тази косачка припада. Нали съм чул да говориш по-чисто роти. Така, леко. Това вече е голямата глупост, която каза до момента. Тук живее баба ми. Тази жена как се казва? Тази жена как се казва? Искам да знам. Баба Роситка. Да. Тя снимала драфта по 400 000 гледания, които ти не ме да стигнеш на влог, но това е без значение. Десно. Тук десно. Перси, къде бе прекарал? Тук десно! Добре! Така, от тази детска градина, да я виждаш добре. Намали! Спри колата веднага! Тук на това игрище аз станах футболист. Игрище? Да. Това нито игрище, отвори му на човек, да види, бе! Нито ти си футболист, нито това игрище, путко! Верно е. Си бил в чарно. Тук по-скоро да е пасел. На това игрище аз бех на времето футболист, тук се отчувах като футболист, но се отказах от спорт, тъй като трябва да смисъл България за спорт. Казва се народна бабуна този стадион. Слагай колана. Това е детската градина Виктор Юрий, отвори си прозората, не се притеснявай. Това е детска градина, в която съм се отчувал. Целодена детска градина Болетино. Перси, ти къде бе докарал, брат, то път било лево. Къде е лево? То няма път. Било десно, добре. Той от десно няма път. Има бе, просто ората ремонтират. Налево или надесно? Налево би. И сега, тази улица по принцип е за ремонт. Така ли? За ремонт си е да е. Кажи бе, брат.
този мост бе го направили преди време. Мърш мост беше, а то Лъвов мост, между другото. Поне 20 години е това. Това Лъвов или Хубав? Лъвов. Лъвов. Ма говори нормален български, бе, човек. Абе, аз като долу тук смеям диалект. О, да тебе. Тук като малък играл ли си, да или не? Да, от този канал съм влизал. Защо? Едно време имаше наводнение и канала се беше наводнил тотално догоре. Да. И беше сирни заговезни, няма да забравим. Отихме да дидиме гуми тук отдоле да ги палиме. Ти знаеш какво е сирни заговезни, бе? Прост човек. Разкажи на хората. Сирни заговезни е за прошка. Да, ти прощаваш ли ми? Прощавам ти за всичко в този живот. Аз не съм ти бил сърдител ли го, френ? Нормално да не си ми, аз не извадих от тинята. Верно. Продължаваме напред. Имам чувството, че не ме водиш към центъра, нали ще ме въртиш тук ти по тия улици, като някой ти разказвам историите. Добре, извинявай. Аз не съм типичният участник, който идва и ходи в автобус, разбираш? Да, извинявай, Перси, да. Направо ли сме? Леко направо и после вляво. Добре. Лево. Ето, сега оператора знам какво ще снима и ето, не това, няма значение. Значи, фърли им поглед, не се пресеня. Тук олево е моето училище. Тук олево е моето училище. Как се казва? ПГТ Христо Ботев, професионална гимназия по техника и електротехника. Коя ти е най-срамната история от това училище, искам да знам? Не съм сигурен дали имам срамна. Угаснах тук. Дай нагоре. Карай. Направо или наляво? Направо. Към началното ми училище. Тук ми е прогимназия. Изгаснах, като карах курсовете пред съучениците ми беха на това заведение, изгаснах 2 пъти. И после ми се смеяха. Какво ти викаха? Нещастник. Тук съм се очувал, ще кажа другите хора. Добро училище беше, тук грахме джагия там онова мероприятие. Тук сме ритали, гледорта продължават да ритат, освен да следеме поритаме и ние. Там и беше класната стая горе. Виктор Юри, да снимаш веднага. Не играше и мачо. Горе, бе она стая бех аз. Доброто беше. Хората вика да ги изчекаме обаче. Чули, чакай. Спри! Ще спра, разбира се, аз за какво съм дошъл? Да слазме ли бе по една дуспан, човек? Си за мен. Дуспаш повече. Влизе! Виктор Юрий. Седите веднага. Дуспа на кой ще пиеме? Заповядайте. Елате ви покажа. Елате ви покажа някакви интересни неща. Това влог... Ще е много образователен, нали? Този влог не е като другите влогове на своите рейсове. Не съм сигурен дали кубата го заслужава. Така. Оди ме разкара тук по училищата и вика, ето аз ще ти покажа, виж прозорец. Това е моето начално училище. Второ слово Николай Янков Апсаров. Ела сега виж, тук от този салон съм се очувал. Гледай сега какво става тук. Аз съм бил, когато аз се махах, само слушайте какво става. Когато аз се махах от това училище, беше 2009-2010, виж какво, послание към поколенията. Гледай, даже в едно пепел това. Това ще се отвори 2034 година. Да знаеш. Ще се отвори това училището, така ли? Не, ще се отвори капсулата, вие какво са написали хората. Влизаме? Че влезеше тук! Добре, Перси, слушай сега. Ако пича ти вкара, аз ще му дам 100 лева. Не бе, аз му вкарам на него бе. Не, ама ще се въртите, който добре, бе, се въртиме. Ако те бие, му дам 100 лева. Айде. Доброто! Слушайте сега, който бие на тия дуспи, аз ще му дам 100 лева. Който иска да играе с Перси. На дуспите. Аз искам! Айде, карам който са хартия. 4-ма, не карам който са хартия, бе. Добре, двама човека, айде двама, да не един-двама. Ти не можеш. Раз, два, три. Всичко. Раз, два, три. Оставяме 4-ма. Раз, два, три. Става опасно. Най-добре. Аз се го пожелах. И сега ние трябва кой ще не бе. Може да се Раз, два, три. Майко. Така, първият човек. Значи менкаме се. Три дуспи бием, айде. По 3 дуспи, да, по 3 дуспи. Без значение, за 100 не играш, брат. Влездам. Ей, добре, това се види, каква сила и респект. Здравата продължава, без сила. Битката ожесточава. Не го е дългучо. Та беше не спасява, нямаше как. Той избил комплекси. Топалката ли си? Момчето спечели. Ей, добре. Здравата продължава. Ето ги, няма лъжа, няма измама. Стойте. Хайде, Роналдо. Нема проблеми, бе. Не, проблеми има.
Няма нужда, че е проблем. Нема, момчето си би честно. Не, бе! Били! 100 лева на човек, следващия? Ето, брадър, заповядай. Дай ще го направим по-интерес. Дай ще го направим на баскетбол, който го бие. Мене ли? Да. Кой иска да играе баскетбол? От тук. Тука? По 3 опита. Ти си първи, ти аз съм 3. Кой вкара по-малко? Аз съм биш баскетболист. Ето. Не го е срам. Айде го правим. Добре, бе, брат, как мога да биеш така, бе? Вижди ти покажа, гледай сега, фащаш топката. Това да остане! Не, няма да го даш! Нека вид корцовска паяк. Ето, той го прави правилно. Нема да затриш. Аз съм готов. Това е техниката, бе, брат, сериозно, фащаш, скачаш и държиш ръката. 5 години съм трябва баскетбол. Look at this dude. Wait till you see the. No. Кой играе този спорт, бе? Кой го практикува, бе? И мета, с едно мета, такова е, да не знам аз, ори с едно мета нагоре във въздух. То ще кара! Гледай сега вкарвам ганьо. Вече ще тръгни на децата. Приключваш! Гледай сега вкарвам ганьо. Абе, ганьо, не ми дай съвети на това, че съм изпил половин кило водка, бе. И 2 вина. Добре, бе, дали да го направи на футбол, но така не да направи никога, да разбавят. Аз съм! Не е така, бе. Ма кой играе баскетбол в България, бе? Спечели си ги, момчета. Сега ако не вкараш, той печели. Ако не вкараш, аз печеля сега. Да. Аз съм готов кумбата да го и пари. Да. Друго не ме интересува. Кукова, ча. Нема, често спечели са, мой брат, заповядай. Да не ги карчите за глупости, ей. Добре. Айде си ходи. Чао, пичове. Ей, да спият 3 кила ракия. Не, бе, не го слушай за това. Тук на десто ли си? Да, кръгово е като цяло. Книжката на момчето веднага вземе и да се викат полицията. Надясното тук след една глурца госпожа. Как ми махат се сме такива шофьори на рейсове. Така леко дига ръката само от десто от лаката нагоре. Това е байрешен моторен. Това е байрешен мотор, е верка. Да се остави във видеото. И специално ползвали за моят приятел батко Ники. Байрешен моторен, верки. Тия разтротилетките карат, затова е страхва да спре да реги и те не се изсипат върху бавареца. Това тук е новата част. Тук ли е надясно? Да. Тук? Да. Добре. Тук е новата част малко по-добре. И сега? Тук съм вдясно пак. Не можаха да го изкачат боира, верно е. Явно ще спрат. Виж каква неловка тишина има Виктор Юри, само стива отзад и се свиква. Наблюдавам природата. Не хабиш лента тук се хаби ракия, не лента. Карай, газ. Пуска спорта и дръпа, като мене, бута лоста. С ограничението карам, аз просто ще ги спара от човечето си. Ма се напира и той самия. Като е мрак. Айде, браце, той къде е така прави? Тук намали. Ще завиваме. Нещо пукал зад. Не знам. Така си вече, господин полицай. Виж това какво става. Тук е топалката, брата. Това е като, как се казваш? Копитото. Да, като копитото. Ама тук е по-добре от копитото. Тук е по-добре наистина. Верно е. Много е хубаво тук, пичове.
Е, това там особено сгъстяване на водата и после пак се разширява много яко. Като Суетския канал. Баш като Суетския канал. И аз мислим, че се дърпате с колата, просто викам. Симпатяги, това беше от нас с Перси в Монтана. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало, да се посмяли, да сте се усмихнали поне веднъж. И така. По-добър град няма да видите, да знаете. Манхатън над всичко. Окръг Монтана, най-доброто. По-добър ход няма да видите по-скоро. А, да. Ето, нали, она Ръждана, едно видео. Няма значение. Максимилиано Бледи. Всичко започва от тук и свършва от тук, така че тръгваме ние към София и така. Чао, приятели. Благодаря ти за разходката. Не, чакай, ти забравих. После! 1 minute, 37 seconds later. Ти представяш, че сега Виктор и го праща цялото видео, аз ти го праща Перси как. Брат, може ли да го изтриеш? Викам, защо? Аз това не иска да се снима във видео. Да. Не смятам, че изглеждам правилно на това видео. Не изглеждам добре с това видео. Господин Юрий,